Добър вечер, приятели от Батери Гърка. Не сме направили скоро време видео. Нямахме време, разбира се. И чак сега почваме даореме, както искам да покажа тук. Ето, само сега трябва да го фрезоваме и ще садиме, разбира се, тук люцерна. Ето нашите касетки чакат с нетърпение да садим картофите, разбира се. И сега ще почваме даореме от тази част. Това трябва да се изоре, да може да направим картофите. Малко е твърдичко, даже не е малко, а доста. Приятели, продължаваме. Настроихме плуга. Първата е тегава. Първата брезда. Като си направим пъти за втората брезда и сме ние хора. Става, горе-долу. Така, от време на време трябва да й помагаме. Така ще е горе-долу. Ще видим, ако трябва, втори път ще го минеме с плуга, да гоореме, да стане по-меко, за да можем после да го култивираме.
Еми, приятели, ето искам да покажа, разбира се, че свършихме. Животи, ето, вижте как става. Колега, дай да видим, да видят за какво стана въпрос. Малко е трудно, ама го оправяме. Очаквайте нови клипове, разбира се. И ще покажем живот и здраве, когато ще култивираме и когато ще почваме да садиме картофите. Ето, колега, донеси тази камерата да видят. И да има харесвания и да чакате с нетърпение. Гледайте за какво стана въпрос, дълбочина. Живи здрави, лека вечер от бате ви Гърка и от, разбира се, от колегата. Чао и лека вечер. Нека се абонират за канала, да харесат да дадат лайк и да се абонират с камбанката, за да им излизат известия, когато качваме нови клипове. Еми, чао! Живи здрави!